Здравейте, приятели, и добре дошли в канала. Днес съм тук с едно изключително важно и спешно предупреждение, което засяга пряко финансовата стабилност на хиляди български семейства и индивиди. Не става въпрос за слухове или догадки, а за реални промени, които вече влизат в сила и могат да оставят определени категории от вас без жизнено важни социални плащания и помощи. Информацията, която ще споделя, е критично важна и засяга почти всеки, който разчита или в бъдеще би могъл да разчита на държавна подкрепа. Моля, не подценявайте нито една дума, която ще чуете. За да не пропуснете нищо, абонирайте се незабавно за канала, натиснете палеца нагоре в подкрепа и останете с мен до края, защото всяка минута от това видео може да ви спести много тревоги и финансови загуби. Същността на проблема се крие в значителни изменения в нормативната уредба, касаеща отпускането на социални помощи и други видове държавна подкрепа. Доскоро процесът по кандидатстване и критериите за одобрение бяха сравнително ясни и познати на повечето хора. Например, при определяне на правото на месечни социални помощи или семейни добавки за деца, основният акцент падаше върху декларирания доход на член от семейството за предходен период. Имаше сравнително гъвкави прагове и определени видове доходи, които не се вземаха предвид или се изчисляваха по специфичен начин, което позволяваше на по-широк кръг от хора да получат подкрепа. Например, доходите от еднократни сезонни работи или определени земеделски дейности често се изключваха или се обработваха по облекчен режим, правейки системата по-достъпна за хората в сивата икономика или тези с нерегулярни доходи. Сега обаче ситуацията е драматично различна. Въвеждат се изцяло нови критерии, които са значително по-строги и комплексни. Държавата в лицето на Агенцията за социално подпомагане и други институции предприема мерки за прецизиране на социалната политика, с основната цел да адресира злоупотребите и да насочи ресурсите към наистина нуждаещите се. Това само по себе си звучи справедливо, но на практика създава сериозни затруднения за много хора, които съвестно са спазвали старите правила, а сега се оказват извън обхвата на подпомагане. Основната промяна се състои в драстично разширяване на понятието доход и имущество, които се вземат предвид при преценка за отпускане на помощи. Вече се обхващат не само декларирани доходи от трудови или граждански договори, но и всякакви други постъпления, включително тези от дивиденти, наеми, лихви по банкови депозити, дори и някои видове еднократни помощи или обезщетения, които досега не са били включвани в изчислението. Освен това се въвеждат много по-стриктни правила за доказване на доходите и за прозрачност на имущественото състояние, с акцент върху проверка на банкови сметки, преводи, данни от имотния регистър и други бази данни. Това означава, че дори и минимални спестявания или притежание на малки активи, които преди не са били проблем, вече могат да се окажат решаващи за отпадане от право на помощ. Целта е да се създаде една по-координирана система за социална подкрепа, която да изключва хората, които формално изглеждат бедни, но реално разполагат с други ресурси. За много български граждани обаче тези промени идват като студен душ и ги изправят пред риска да изгубят единствения си източник на препитание или допълнителна подкрепа. Нека преминем към детайлния анализ, за да разберем какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява най-много и кой все пак може да бъде спокоен. Първо, какво трябва да знаете? Новите правила дефинират доход много по-широко. Вече се включват не само заплати, пенсии, обезщетения за безработица или майчинство, но и доходи от земеделска дейност, дори и от дребни насаждения за лична консумация, ако има реализирана някаква продажба. Включват се доходи от наеми, дори и от отдаване под наем на част от жилище или гараж, лихви по депозити, печалби от лотари или хазарт, дивиденти от акции или дялове във фирми. Всичко това се добавя към общия доход. Понятието имущество също е разширено. Вече не се гледа само дали притежавате голям имот, а се оценява цялото имуществено състояние от недвижими имоти през движими вещи като автомобили до финансови активи като банкови депозити и дялове в инвестиционни фондове. Дори и притежанието на жилище в малко населено място, което досега не е представлявало проблем, вече може да бъде пречка, ако пазарната му оценка надхвърля определени новоутвърдени прагове, които са доста по-ниски от очакваното. Всички тези данни ще се сверяват между различни държавни регистри, което прави укриването на информация почти невъзможно. Сега да видим кой трябва да се притеснява и кой не.
За да онагледим ситуацията, нека разгледаме няколко конкретни примера от реалния живот, базирани на новите регулации. Пример номер 1. Семейство Петрови. Ген и Гежа Петрови живеят в малък апартамент в София. Ген Петров работи на минимална заплата, която е около 780 лева чисто. Гежа Петрова е безработна и регистрирана в бюрото по труда, като получава обезщетение за безработица в размер на 300 лева месечно. Имат едно дете на 10 години. До сега, с общ доход от 1080 лева, те са имали право на месечна социална помощ в размер на около 150 лева, както и на месечни семейни добавки за дете в размер на 50 лева. Общо 200 лева допълнителна подкрепа, която им е помагала да покриват основни нужди като храна и сметки. Според новите правила обаче картината за семейство Петрови се променя драстично. В техния случай основен проблем става фактът, че Ген Петров преди няколко години е наследил малък парцел земеделска земя в родното си село с площ от около 2 декара. Тази земя е била неизползваема за селско стопанство и досега не е носила никакъв доход, нито пък се е считала за значим актив, тъй като пазарната й оценка е била ниска, около 2000 лева. С новите правила обаче, дори и подобни малки активи се вземат предвид при оценката на имущественото състояние. Нещо повече, новите прагове за разполагаем доход са ревизирани нагоре, което означава, че дори и без да е имало реално увеличение на техните доходи, те вече попадат над новите граници за подпомагане. Ако към това прибавим и възможността Агенцията за социално подпомагане да преизчисли потенциален доход от тази земя, дори и ако тя не се обработва, семейство Петрови могат да се окажат извън право на помощ. Така, въпреки че са бедни, притежанието на тази земя, което до сега не е било проблем, сега ги лишава от 200 лева месечно, сума, която за тях е от критично значение. Пример номер 2. Гежа Иванова, самотна майка. Гежа Иванова е самотна майка на 2 деца на 5 и 8 години. Тя работи на непълен работен ден в магазин за хранителни стоки, като получава чисто 600 лева месечно. Нейн основен доход са детските надбавки за двете деца, които възлизат на 100 лева, по 50 лева на дете, както и месечна социална помощ от 100 лева. Така тя разполага с общо 800 лева за издръжка на тричленото си домакинство. До сега Гежа Иванова е декларирала, че живее сама с децата. Преди година обаче нейният приятел Ген Георгиев се е преместил да живее при тях. Той работи като шофьор и получава чисто 1200 лева месечно. Те не са сключвали граждански брак и Гежа Иванова не е декларирала неговия доход като част от домакинството си, тъй като според старите правила, при липса на брак, това не е било задължително, освен ако не е имало доказателства за общо домакинство. Според новите разпоредби обаче се въвежда много по-строга дефиниция за фактическо съжителство и общо домакинство. Ако Ген Георгиев живее на постоянния адрес на Гежа Иванова и децата, ако има съвместно плащане на сметки, общи разходи за храна или други индикации за общо домакинство, то неговия доход вече ще се включва в общия доход на семейството при преценка за социални помощи. В този случай общият доход на семейството, макар и без брак, би станал 600 лева Гежа Иванова, плюс 1200 лева Ген Георгиев, 1800 лева. Разделен на 3 членове, Гежа Иванова и двете деца, тъй като Ген Георгиев не е баща на децата им, доходът на член става 600 лева, което е значително над новите прагове за социално подпомагане. В резултат Гежа Иванова ще изгуби както месечната социална помощ от 100 лева, така и детските надбавки от 100 лева, оставайки без тази жизнено важна подкрепа. Тази промяна удря пряко тези, които са се опитвали да водят нормален живот без формализиране на отношенията си, но сега са принудени да декларират доходите на фактическия си партньор. Пример номер 3. Ген Колев, човек с увреждания. Ген Колев е на 55 години с доказано ТЕЛК решение за 70% трайно намалена работоспособност, поради което получава месечна инвалидна пенсия в размер на 350 лева. До сега той е имал право и на месечна социална добавка за хора с увреждания в размер на 120 лева, както и на месечна помощ за отопление през зимните месеци. За да си докара допълнителни средства, Ген Колев е започнал да прави малки дърворезби вкъщи и да ги продава на местния пазар през уикендите, като от тази дейност е декларирал доход от около 200 лева месечно. Този доход е бил третиран по облекчен режим и не е оказвал съществено влияние върху правото му на помощи. Според новите правила обаче, доходите от трудова дейност, дори и от така наречените хоби, дейности, които генерират печалба, се включват много по-стриктно и с по-малко изключения в общия доход.
В случая на Ген Колев, неговата инвалидна пенсия от 350 лева плюс декларираните 200 лева от дърворезба правят общо 550 лева. Новия праг за доходи за хора с увреждания, който е ревизиран, може да се окаже по-нисък от тази сума или пък методиката за изчисляване на допустимия доход вече не предвижда изключения за доходи от дребни занаяти. В резултат Ген Колев може да изгуби своята месечна социална добавка от 120 лева, тъй като общият му доход вече надхвърля новия лимит. Това го поставя пред дилема или да спре да работи, за да запази добавката, или да продължи да работи и да губи помощ, която е важна за покриване на разходи за лекарства и рехабилитация. Пример номер 4. Семейство Димитрови, което притежава имот. Семейство Димитрови, съпруг и съпруга на по 60 години, пенсионери. Ген Димитров получава пенсия от 500 лева, а Гежа Димитрова 400 лева, общо 900 лева. До сега те са получавали помощ за отопление и други еднократни социални помощи. Те живеят в собствен апартамент в голям град, който е техен единствен имот. Преди 20 години обаче бабата на Гежа Димитрова им е завещала малък апартамент в провинциален град, който е необитаем, но не са го продавали, защото емоционално са привързани към него и периодично им служи за съхранение на стари вещи. Пазарната оценка на този апартамент доскоро е била около 30 000 лева. Съгласно новите правила, наличието на втори имот, дори и неизползваем или необитаем, вече се счита за сериозен актив. Праговете за имуществено състояние са променени, така че притежанието на жилище, освен основното местоживеене, автоматично може да изключи правото на определени видове социални помощи. В конкретния случай, вторият апартамент на семейство Димитрови, макар и стар и необитаем, вече се оценява по пазарна стойност и се добавя към общото им имущество. Ако стойността на този втори имот надхвърля новите, много по-ниски прагове, семейството автоматично губи право на всякакви помощи, включително и помощта за отопление, която е била изключително важна за тях през студените месеци. Това означава, че дори с ниски доходи, притежанието на този иначе безинтересен имот ги изключва от системата за подпомагане. Кой не би трябвало да се притеснява? Категориите с трайно ниски доходи, които не притежават никакви други активи, които са напълно зависими от държавна подкрепа и чието финансово състояние е прозрачно и неоспоримо, ще продължат да бъдат подпомагани. Например, пенсионери с минимални пенсии, които живеят сами в собствено жилище и нямат други активи или доходи, хора с тежки и необратими увреждания, които не могат да работят и са изцяло зависими от държавна издръжка, или семейства, в които и двамата родители са безработни и нямат никакви други източници на доходи или имоти. За тези групи, които са в най-тежко положение, системата продължава да осигурява защита, но дори и те трябва да са изключително внимателни с документацията и да следят за всякакви промени в своите обстоятелства. Сега нека разгледаме изключенията от правилата, потенциалните капани и неочевидните нюанси, които могат да ви повлияят. Що се отнася до изключенията, важно е да се знае, че не всички постъпления се броят като доход при преценка на правото на социални помощи. Например, определени еднократни помощи от общината за спешни случаи при природни бедствия или инциденти обикновено не се включват в дохода. Стипендиите за ученици и студенти, ако са с определен социален характер и не надхвърлят определени размери, също могат да бъдат изключени. Компенсаторни обезщетения за претърпени неимуществени вреди по съдебни решения също често не се вземат предвид. Помощите за отопление, макар и да са вид подкрепа, не се сумират като доход към основните месечни доходи при преценка за други помощи. От голямо значение е и дали дадено обезщетение или помощ е получено от държавен или общински фонд или от частна фондация. Често последните имат по-облекчен режим. Важно е винаги да проверявате конкретните наредби, тъй като списъкът с изключения може да варира и да се променя и често има специфични условия, например стипендията да е до определен размер. А сега за капаните, които могат да ви лишат от помощи, дори и да смятате, че имате право, първият и най-чест капан е неправилното или непълно деклариране на доходи и промени в обстоятелствата. Ако сте получили еднократен банков превод от роднина в чужбина, който не е предназначен за издръжка, а например за покупка на подарък,
но не го декларирате или не можете да докажете предназначението му, той може да бъде отчетен като доход. Забавянето при подаване на документи за ново възникнали обстоятелства, като, например, започване на работа, получаване на наследство или промяна в броя на членовете на домакинството, е друг огромен капан. Сроковете за деклариране на такива промени са обикновено много кратки, понякога до 7 дни от настъпването на събитието, и неспазването им може да доведе до спиране на помощите, дори и до задължение за връщане на неправомерно получени суми. Промени в регистрацията на адрес също са важен нюанс. Ако се преместите на нов адрес, но не уведомите социалните служби, това може да доведе до анулиране на помощите, тъй като те са обвързани с адреса на местоживеене. Подаръците и наследствата, както вече споменахме, също са потенциален капан. Дори и малка сума, получена като подарък от роднина, ако бъде преведена по банков път, може да бъде разтълкувана като доход, ако не бъде ясно обоснована. Особено внимание трябва да се обърне на наследствата. Дори и наследство на неголям имот или спестовна сметка, ако не бъде декларирано своевременно, може да доведе до проблеми. Неочевидните нюанси са много. Един от тях е взаимодействието между различните видове помощи. Например, ако получавате помощ за отопление, тя не се брои като доход при преценка за месечна социална помощ, но може да бъде взета предвид при общата оценка на подкрепата, която получавате. Сроковете за обжалване на откази за помощи са изключително кратки, обикновено 14 дни, и пропускането им води до невъзможност за защита на правата ви по административен ред. Ролята на банковите преводи и сметки е вече от ключово значение. Държавата има достъп до информация за всички ваши банкови сметки и транзакции. Всеки входящ превод, дори и от приятел или роднина, може да бъде разглеждан като потенциален доход, ако не можете да докажете друго. Сметки в чужбина, ако имате банкови сметки или активи извън България и не ги декларирате, това е сериозно нарушение, което води до спиране на помощи и може да има други правни последици. Дори и неактивни банкови сметки или таким с минимални суми в тях трябва да бъдат декларирани. И така, предвид всички тези сложни промени, какво конкретно трябва да направите, за да се защитите и да не останете без плащания? Ето няколко съвсем конкретни практически съвета. Какво е вашето мнение по въпроса? Смятате ли, че тези промени са справедливи или ще доведат до още по-голямо затруднение за хората? Споделете вашите истории и коментари по-долу. Всяко мнение е важно и може да помогне на други зрители. Ако това видео ви беше полезно, моля, оставете един лайк, абонирайте се за канала, ако още не сте го направили, и натиснете камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. Благодаря ви, че бяхте с мен, и до следващия път. Останете информирани.